казвам Дара и сега ще ви покажа как слагам и свалям самичка моя експандер. Ето го и него. Първо по-големите зъби ги вкарвам отзад, а по-малките отпред. Ето така. И хубаво да штракне. И ето как го свалям. Отстрани има две крилца, които ги бутам надолу и то ви пада. Ето така. Готово.